Сигурен съм, че след 3-4 години няма ти се тръгва от България. You won't be leaving when you be leaving Bulgaria, you will be reluctant. И за радост. I already feel at home. Аз вече се чувствам у вас. Не, и ти, както и вече проговаряш езика, ще видиш как ще ти се радват хората и колко по-добра е комуникацията с тях. Incredible country, beautiful and wonderful people. Сега на 25-ти ще го каним президента Тръмп да дойде да види. Как си, бе, наборе? Жив и здрав да си ми. Добър ден. Как се казваш? Ангел. Ангеле, това е американската посланичка. Здравейте. Дойде да те види как караш трактора. Силен. Came to see you driving. Бачкате ли здраво? Бачкате. Working hard? Yes. Нови машини. New machines. Кой? They're nice. Бой това към отсюда. А гледам и Hyundai имат много такива. Hyundai also make. Вчера като бях на Хемос, много машини има. Катерпилар. Да. Добре, да си ви жив и здрав, успешен да си ми. И... Добре работа. Е, хиляди такива работят в момента като пчелички да са ни живи и здрави. Защото ето гледай го как изглежда, нали видиш? Look how it looks like. След един месец като дойдеме, ще сме на 5-6-10 км напред. The work will be 5-6-10 km away. As the energy minister said, it's important to keep up pressure on the companies. Както каза енергийният министър, важно е да се натискат фирмите. Да. So they don't. Аз единството, което ме притесняваше и затова исках да го видя шефа на гръцката фирма. Да, не почват да се метаят, но са сериозна фирма. Имат опит много. И в двете посоки работим на макс. А тук трасето го правиме до 5 милиарда кубически метра. This field, this route will be up to 5 BCM. Но и с резерв да го направим до 10, ако трябва. But with an option to be up to 10. Допълнително, след години. Някой друг може да остане така, че да дойде повече количество газ. So if we have тъй като се обърнат потоците, фактически това ще е диверсификация и за Сърбия, и за Черна гора, и за Македония. Нали? През проблема диверсификация всичките трябва да си го направят. И всъщност ние от тук с течнен газ и от Азербайджан ще им осигурим и на тех диверсификацията. Днеска политиката е една, след 2 години и друга. Може да се наложи за Украина от тук да минава газта. Защото всичко сега това, което строиме, обръща и посоките. И понеже компресорите са ни американски, трябва да заведа да ги видиш, огромни машини. И са реверсивни. Превключват в всякакъв. До сега бяха само в една посока. Сега вече са... This project can lead to many great things because as you said you can reverse the flow. Хубави неща могат да се случат с резултат на този проект. Може да се обърне потока с съществуващия тръбопровод. Yeah, and the hope is that eventually the energy prices will come down, like you said. Надеждата е, че цените на енергията ще се намалят. And that's all very important. И пак всичкото е много важно. A greater market for the energy. Естествено и да
се разшири пазара на енергетика. В момента производството и източниците на газ стават все повече. Currently the sources and production of gas increase. Света произвежда много газ вече. A lot more countries produce gas now, right? Така че, като имаш сергия, so when you have a market, като имаш газова борса, във всички случаи падат цените, монопола ги качат. Така че, ние не правим нищо срещу някого. Точно обратно. Пазарната икономика изисква market economy requires не става въпрос за други държави. Да, и правиме конкуренция. And we create competition. Правиме конкуренция. Ето, аз обичам американски джип. Полицията кара немски. Корейски. Hyundai, Skoda. Има конкурс, дава по-ниска цена. Купуваме тея. Ама има пазар. Има конкуренция. Следващия път и американците ще дадат по-ниска цена. Next time the Americans will give us a better price. Yeah. И купим от тях. And we'll buy from them. А, така. You are a good driver. Много добре карате. Mr. Prime Minister. Да, иначе не бихте качил. I wouldn't get you in the car if I wasn't. Мраза рисковете. I hate risks. И затова си карам един, два пъти минимум в седмицата. Като пътувам така, защото той каране, той е опит. Because driving like it's also you observe and you get to see things for yourself. Можете и да наблюдавате и сам да видите някакви неща. That's very important. В момента имаме около 10 right now, огромни обекти. We have about 10 huge подобни sites. Интерконектори два. Similar to this one. Хемус цялата. Хемус хайвей. София Калотина. София Калотина. Се чакалира, работят много усилено. Laying down the gravel now. На Струма тунел Железница and вече Струма, надолу към Кресна строят много здраво. Кресна, construction is very active. Така. Теменушке? Да. Аз къде искате да ви оставам? Ами ако може на шатрата. Добре, на шатрата ще ви. Ти може да ги почерпиш по нещо. Добре. А ние с Херо може четвъртък, петък. Thursday or Friday. Деница си дойде yes, да пиеме по едно кафе да си обсъдим. Yeah, yeah. Някои стратегически yes, работи. Четвъртък може да в петък пътуваме със Солун, господин премиер. Къде? Четвъртък вечерта отиваме на Солунския форум. Четвъртък сутрин, ако сте. Да. Петък вечер обещах на Мицотакис в Солун. Солун. Yes, in Thessaloniki. Да, на един икономически форум. Аз сме добри приятели много с него. И така, като ти дойде гост, друг премиер, винаги форума става по-готи. А и ние ме... Първото ми назначение в дипломатическата служба беше при него. Той беше. Така че учи гръцки. Тука колко се развило тогава. Преди 20 години, от преди 20 години економиката. Знаеш ли колко бой сме се били тука? You know how many battles with Balkans, Balkans, yes. Yes. Here on the Balkans. Колко народ е изтрепано. How many people have died? Българи, сърби, гърци. Сърбиянс, гриц. Било толкова. И България много е загубила от това.
Bulgaria lost a lot. Много е изгубила. Но сега може с политика, с мир, с такива взаимно изгодни проекти и свързаност, да създадем много добри условия за следващите години и за развитието на... Лидерството за това е много важно. Между другото, пращах едни ваши колеги, които гледах Авионамс, Терем Търговище, за съвместни производства. Ще се сетиш за кои говоря. Гледах преди ги да видят ново село, да видят Безмер, да видят График Натил. Огромни възможности има в военно-промишления комплекс за съвместни разработки. Преди ги да видят как ремонтираме. Докладват, а по, като слизаш в тези посоки, ще ми кажеш да можеш и ти да ги видиш. Виж, сега като видиш как се строи, си спокойна, нали, за диверсификация. Ние бехме от другата страна на хълма. Само ще следва да ти кажа довиждане. И аз ще тръгвам за София, четвъртък се видим. Оставаш, черпиш по кафе, обяснява всичко и така. Да ти жива и здрава. Така.